Every step we take now, God is with us always. Through the night and daytime, He is making new ways. Mountains tall are shrinking, rivers part before us. God is here and leading, He is making new ways. God makes a way, hey, hey, every single day, hey, hey. We jump and sing and play, hey, hey. God makes a way, hey, hey. When we feel so worried, God is here to hold us. Fear can't stand before Him, He is making new ways. Through the stormy weather, God keeps us together. He is our strong tower, He is making new ways. God makes a way, hey, hey, every single day, hey, hey. We jump and sing and play, hey, hey. God makes a way, hey, hey. When we feel so worried, God is here to hold us. Fear can't stand before Him, He is making new ways. Through the stormy weather, God keeps us together. He is our strong tower, He is making new ways. God makes a way, hey, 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 hey. Every single day, hey, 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 hey. We jump and sing and play, hey, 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 hey. God makes a way, hey, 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 hey. Oh, I am free. Every sin has been erased by the power of your grace. And I am healed. Every sickness and disease has no hold on me, 'cause I believe. Yes, I believe.
да се молим и така нататък. Добре дошли, благодарим ви, че сте тук, че ни уважихте. Добре, Солото каза, ядете ли, пиете ли, нещо вършите, да го вършиме за Божия слава и прослава, да не ставаме съблазън нито на християните, нито на светските хора, но да се радваме от Божието присъствие, с радост, с мир. Може да се помолим за храната, която ще бъде сервирана и след това вече ще продължим с нашето веселие. Благодарим ти, Боже, за това, че ти си тук сред нас, за всичко това, което ти правиш, Господи, в този ден, за това, че всичко, което е сервирано, Господи, ще бъде за благословение, за семейство, всичко, което е посято в нас, ще бъде за изобилие в дома на Панкил на хора. Благодарим ти, Боже, че всичко ще бъде в изобилие, ще стигне и ще бъде в повече за всички нас. Може да кажете, заповядайте. Заповядайте. In the light, he shows the way. Every night and every day. He's the truth, he's the life. Guides us through all the strife. Oh, yeah. Jesus paid it all, oh yeah. He's the answer to our prayer. On the cross, he took the fall. Jesus paid it all, yeah. Through the storm, he calms the sea. By his love, we're set free. With his grace, we can stand. He's the one, he's the Lamb. Oh, yeah. Jesus paid it all, oh yeah. He's the answer to our prayer. On the cross, he took the fall. Jesus paid it all, yeah. In his arms, we find peace. All our fears, they will cease. Feel his love, feel the light. He's the way and the might. Oh, yeah. Lift your voice, praise his name. Spread his love, feel no shame. Every heart. Добре, моля за малко внимание. Най-важното, за което сме се събрали, е наистина да предадеме детето в Божите ръце, да предадеме благословение върху нея. И това, което правим символично, е да я взема в ръцете си. Това е в знак на ценно Бог я взима в ръцете си и Божите благословения. И ще вярваме, че бъдат върху едно дете. Идва благословение, идва Боголюба за детето, когато го предаваш в неговите ръце, неговото благословение идва върху това дете и вярваме, че първо ще виждаме чудеса в живота и нищо да не липсва в живота и Словото казва, че да възпитаваме детето рано в подходящия за него път, защото не ще се промени никога докато остарее. Вярвам, че най-подходящия път за нея е да предадете вярата, която сте наследили от вашите родители и вие. Вярвам, че ние ходим от слава в слава, от сила в сила и освен вярата, която имате, вярвам, че ще предадете още по-голяма вяра върху нея, още повече. И най-малкото, нали, ние имаме естествено мечти, които искаме да постигаме за децата си. Пари, имоти, къщи, коли, какво ли не, кариера, но най-важното, което трябва да предадете на това дете е благословение, вяра, която да живее, вяра в Бога, която да приеме Исус за своето Спасител. Това е най-важното. Ако нищо друго не успеете в живота да й дадете, това е най-важното, което може да дадете на това дете. Също вярвам, че едно дете има много голяма нужда от любов. Това са неща, които вие трябва да дадете през целия живот. Да я обичате, да се грижите за нея, без каквото и да преминава, каквото и да направи. Вие сте родители
изглежда тя, да предадете, Бог да ви даде мъдрост как да я възпитавате. На друго място, което не е за цял живот, е възпитанието, което може да й дадете. Хората казват от първите 7, но аз не мога да кажа първите 7, защото до 3 годишна само много грижа ще има, но да кажем от 7 до 10, първите 10 години ще има много нужда от вашето възпитание и всеки, който ще е включен в възпитанието. И естествено да знае кога е не, да знае кога е да знае какво може, да знае какво не може. И това е много важен период в живота ни. След това идва период, в който вие трябва да сте треньорите. Нейните треньори какво правят? Виждаш талантите, дарбите, какво прави един треньор? Вижда талантите, дарбата и насочва детето на там и го да, той може да е най-добрият фен, най-големият фен, може да е най-големият човек, който коригира. Това трябва да сте вие в живота и да виждате неща, в които тя е талантлива, неща, които тя умее, неща, които излизат от нея, това да я насочите, това да я придигате и неща, които не са за нея, вие да сме точно да я светите и кажете, че не това е пътя за нея. И естествено, като по-голяма да сте приятели и така нататък. Всичко това е много хубаво да сте през всичко това време да я насочвате, да я напъсвате, да й давате най-добрите съвети, да сте най-добрите ментори, това е най-доброто. Но искам да знаете, че това, което най-много ще взема от вас е това, което живеете, това, което действате. Не толкова какво говорите, не толкова какво искате тя, каква да е, а по-скоро ще е такава, каквато вие сте. Ябълката ражда ябълки, всички знаеме, не може да ражда нещо различно. Така че, ако искате да промените нещо в нея, може би трябва първо да вас да се промени и след това да го предадете на нея. Добре? Това, което ние вярваме, че предаването е благословение, може да има това е символ за предаване. Вярваме за Божията протекция, за Божите благословения в нея и за това, че благодарим за нея. И след това, като ви я предадем, вие вече ще знаете, че няма нужда да треперите на нея, няма нужда, когато минава през трудности, през изпитания, през болести. Вие знаете вече, че била в Божите ръце предадена и Бог има протекция за нея, Бог има защита за нея, Бог воюва за нея, така че няма нужда повече ти да трепериш, а Бог ще трепери за нея. Добре, може да се изправиме и да протегнем ръце за нея и да благословим малката принцеса Ани. Алелуя, Господи, както е в моите ръце, така вярвам, Господи, че символично я предаваме в Твоите ръце, Господи. И Ти воюваш за нея, и Ти, Господи, и даваш Твоята протекция, Господи. Аз те моля за благословение, Господи, от небето, в живота им, Господи. Благодаря Ти, Боже, за това, че Ти благославяш това дете от малката, Господи, стая до благословени, да гледа, Господи, деца, внуци, Господи, да живее от слава в слава, от сила в сила, Господи. И ние вярваме, че децата носят благословение. Извикваме изобилни благословения в този дом, Господи. Нови нива на благословения в техния живот, нека да преливат, Господи. Благодаря Ти, Боже, за това, че Ти имаш съдбата, Господи, за нея, която Ти имаш за нея и вярвам, Господи, за това, че Ти държиш в Твоята ръка. През всичките дни на живота и, Господи, знаеме за плана, който имаш за нея, ние казваме дай амин. За кариерата, която Ти имаш за нея, ние казваме дай амин. Най-вече, Господи, нека да преживее, Господи, истински. Нека, Господи, да Те познава лично, от лична среща, Господи. Вярвам за това, че Ти ще си там, Господи, в живота и във всеки един период. В малките години, Господи, в тинейджърските години, Господи, знам, Господи, че Ти ще я пазиш, Ти ще я закриляш и Ти ще си с нея, Господи. Благодаря Ти, Боже, че Ти премахваш всяко проклятие, Господи, ако има някакви наследствени проклятия, ние ги премахваме в името на Исус. Извикваме всякакви благословения от небето в живота и слава да бъде на Твоето име. Алелуя. Благодаря, Боже, и за това,
заедно да кажем. He shows the way, every night and every day. He's the truth, he's the life, guides us through all the strife. Oh, yeah. Jesus paid it all, oh yeah. He's the answer to our prayer. On the cross, he took the fall. Jesus paid it all, y'all. Through the storm, he calms the sea. By his love, we're set free. With his grace, we can stand. He's the one, he's the lamb. Oh, yeah. Jesus paid it all, oh yeah. He's the answer to our prayer. On the cross, he took the fall. Jesus paid it all, y'all. In his arms, we find peace. All our fears, they will cease. Feel his love, feel the light. He's the way and the might. Oh, yeah. Lift your voice, praise his name. Spread his love, feel no shame. Every heart, every soul. Feel his love, make you whole. Bringing light, he shows the way. Every night and every day. He's the truth, he's the life. Guides us